Добре дошли в къщата на Борис Христов. Аз се казвам Елена Драгостинова и имам честта от 15 години насам да бъда директор на този дом, който започна като музикален център, а преди няколко години бе преобразован на музей Борис Христов. Наименованието едва ли има значение, защото най-важното е да се изпълнява волята на големия дарител Борис Христов, който е пожелал неговия Софийски дом да бъде място, в което да се съхраняват реликви за оперната слава на България, вещи, които да са свързани с неговото изпълнителско творчество и същевременно да бъде жив музикален център, жив център за изкуство. С годините този дом стана много популярен. Той е един от оазисите на София в центъра на града. Оазис за това, защото в него може да се твори спокойно. В него се срещат творци от различни изкуства, от различни жанрове. Традицията в този дом да се музицира, да се говори за изкуство и да се прави изкуство е много-много отдавнашна. Родителите на Борис Христов са го правили, неговия брат, също брат му Николай, на когото се е разчитал, че ще стане големия певец, но всъщност един ден, когато родителите на Борис Христов са били наблизко на разходка и са се връщали, видели прозорците отворени, чули един прекрасен глас и си казали: нашия Николай пак пее. Оказало се обаче, че Борис Христов, когато останал сам в този дом, се осмелил да си попее, да си пусне гласа и оттам нататък вече те са открили неговата дарба. Един ден, когато хорът, в който е пял Борис Христов, е изнесъл малък концерт на Йорданов ден в Царския дворец, днес Националната художествена галерия, цар Борис III го чул доста отдалече, запитал го кога ще може да го слуша в операта и тогава Борис Христов му обяснил, че той е юрист и че мечтае да учи пеене, но няма стипендия. И ето, че след 10 дена, тук на тази врата, на този дом, пристигна пратеник, който донесъл удостоверението, че Борис Христов може да замине за Италия, за да учи. Мечта на Борис Христов е била да направи звукозаписи в храм паметника Александър Невски. Тук съхраняваме една прекрасна фотография, в която се вижда момент от този звукозапис. Тъй като в източното православие единението с Бога се случва единствено чрез човешкия глас. В храма, в нашите храмове могат да влизат певци, могат да влизат хористи, но не може да има музикални инструменти. А в произведението, което Борис Христов е записвал, Литургия Доместика от Александър Гречанинов, има едно отклонение от канона. То не е църковно-канонично произведение. Има привнесен един малък камерен оркестър и за да се случи този запис, лично тогавашният български патриарх е дал разрешение, за да могат да влязат музикални инструменти и да засвирят и наистина този звукозапис да стане и да остане за поколението. Това е била една от най-големите мечти на Борис Христов. Действително той никога не е пял на българска сцена по различни причини, но неговата голяма мечта да запише това произведение в Александър Невски, в храм паметника, действително осъществен. Заради тази любов на Борис Христов към българската музика, преди време започнахме да правим един конкурс
който се казва Миниатюри за голям глас. Голям глас в смисъл бас. Миниатюра – песен. Идеята е такава, че българското творчество трябва да се развива чрез своите изпълнители, чрез българските изпълнители, така както е смятал и Борис Христов. Така че младото поколение, младата генерация да получи и нови творби.